Гледам, че казвам, аз сменяем простиви. Опа, чакай, пак да видим. Сега играем на арената. Защо ти най-надолу и квеста? Добре, искам. Да, искам. Добре, давай. Пусни ти и долу. Добре. И днес ще играме на арената на... Смъртта. Да, арената на... Не на победителите, арената на върховните. Да, където ние само сме най-големите прота. Не съвсем, но... Да. Сега, естествено, другите, че ще пише в коментарите, вие правите ли за една ферма, ще ви скъсам, бе. Да, бе, ти двамата ферма, бе, ферма, ще го скъсам. Декрат няма къде да напише такива коментари. Той е само с хейти, той се отачва. Лезе! Пълни сърце! Пълни сърце. Не, двамата сме пълни да едва се опитваме, остава на по 2-3 сърца. Аз бях хапнал ябълката си, може с ябълката си. Да, златната ябълка е. Ама и ти, не место ли сте? Супер, че не ме Умирам. Комирам. Джи. Да, то път малко по-голям комбо ми даде. Да. Да ти ми даде едно комбо. Не, чакай. Това ще ти даде комбо. Пръсна копата! Не, си също много би тук. Да, браво. Примерно, печелим от него, тук остава сме два пъти, сега той ще ни бърка. И ще изиграем 3 игри. И ще видим кой ще бие. Сега без 3 пъти ще гам без 5. Всичко. Сега вие ще 2 игри, възьмете всичко или нещо. Аз ще залагам. Видам 5 игри, за да е по-дълъг клипа, защото ще стане 5 минути клип. Аз залагам моят стар телефон Galaxy S4. Аз не ще взема, това е приятелски блок просто. Аз залагам S4 Pro телефон. Ставим телефон. Ами да, браво, ти хака са си включи веднага. Просто нямам никакъв хак. Просто ти си нуп, ако искаш. Само ти ми излагаш сега. Добре, и аз... И ти си много, само ако никой не ти го казва. Добре, погледни ми Майнкрафт и ще виж, че няма хакове. Просто приколвам тъпата бурика, ама ти цял път с който говорим. Кай, мирам. Браво, да, ти правиш, бе, ти просто е пръсна, бе. Само го връщаш от миналите 2 игри. Само го връщаш. 5 игри играем, хора. Да, 5 игри. Айде, не 5, че съм изпълнател. Хората просто само го връщаш и аз само бих 5 игри. Сега ще играем без 5. Хората аз го бих 2 игри, така че само го връщам. Просто. Го връщам тук за това. Аз ще пречукам безплатно. Не, то... Аз на скала аз съм много по-добър. Ако трябва да съм на скала, ще смага, ама. Тук на тези арени PvP не съм много добър като цяло. Ами дай и ще пробваме да ги скалаш. Добре, не, защото съм взет. Пробваме. Да, ние утре сме на училище, ама не сме на английски. Да, бе, и аз съм. Да, се въртиш, бе, ти си голям, бе, честно. Само да се въртиш като пумпал тук, като нубите. Сега цяло се въртиш като пумпали. Да. Не се върти като пумпа, защото това е най-мъдното нещо. Да се въртиш на... Но тя само отскочи отзад и да те убира. Ама не искам, не съм напас. Да, нещо много съм слабала PvP напоследък, защото да. Но преди аз много го биех на ста... Ой, това беше комбо и умирам. Не, Тимон. Ой, ес! Последния живот. Не бе, това е 10-5. Да, бе, знам, обаче сега това е последния матч от играта. Давай, надежда имам чаша с теле. Да, вече ти, защото ми набие едно комбо, аз не мога да ти набия едно. Комбо! Това ще няма комбо! Това ще най-якото ми комбо да съм правил, хора. Да. Това ще както видяхте много голям комбо 2К17. Парето вече беше единко комбо, не си викам по едно много слаби комбо, но вика на много силно комбо. И чакай, само да хапна, чакай. Това си не си хапнал, бе? Чакай! Двамата си гърди глуба. Ти как е решал, окей? И аз в началото, не? Сега докато се бием, бе.
Може общо мислиш, че имаме пис, който ни спасява. Да, половин сърце виждам. Не, половин сърце, да, право. Сега последния рун, 2 на 2 сме. Като печели. Айде, имам надежда, че ще спечеля. Не така. Да, ти имаме надежда, но втората четириста ще го спечели. Я такой с тебата бъдица. Да, ти с тебата бъдица, да ти набие на комбо. Да, хората ще ме бие вече, то... Няма шанс, хора, той сега вади бати късмета. Добре, дай още една пусни. Best of 3. Best of 5. Давай. Не, без ти ще бъде. Аз съм въртаца. Сега, ако спечеля това и пети, сега ако той спечели пак, петото ще... Последния ще мисли всичко и нищо, така че имам още грам, още ще шанс да спечеля. Ала, ще спечеля. Да, знам, защото сега си вашия лук. Айде ти снимай тогава няма да имаш такъв лук. Аз просто мога да тренирам всеки ден на моите преждения. Аз не тренирам хич. Само тренирам също хакерите, което е нищо, никаква тренировка, защото умирам само. Ние тук си набихме бати компютър ги. Само да набихме 5000 компютър. Добре. Само бихме 5000. Само си набихме 2 компютъра, да. Заедно с това Това трепаха. е Best of 3. Да. Става много тъпо. Като спочвам вълицата няма никакъв късмет. После ми набиваш на комбо, ме убиваш, ето като сега. Брат, ти трябва си някакъв лъкър, да ми пиеш така. Бате, бий се срещу мен. Аз не играя всеки ден като тебе, аз не съм задръстен. Аз не ям ябълки, аз не ям ябълки. Да, бе, аз затова като ударим ти бия нещо. Не ядох ябълка. Не пробвай. Сега ябълка. Да, не ядох ябълка, не ям. Брат! Лира се вече! Да, още Тия всичко или нищо. Скъсаха ме този клиент. Да, само още една гледа, колкото да има за епизода. Не, сега всичко или нищо играем. Ти ще спечеш. Пет си бил подред на би. Хора, да, той сега играе някакъв супер мега големия късмет. Хора, все пак това е арената на... Все пак арената, това е арената на тарикатите на материалите. И той не си мислете, че той е нов, когато аз го бия, защото аз тренирам всеки ден на PvP, за да може да... И също хакери играя. Мои приятели хакери да могат да ме убият, така че не си мислете, че той е нов. Да, сега ви държа, аз тренирам тъпо 4 пъти на седмица. Значи за нищо е. Аз играя 3 пъти на седмица. Да се играем да PvP, така не съм спитал. Просто през повечето време играем да PvP, така че... Тренирам един път PvP в месеца. Даже учители трябва да има за това нещо. Само ще гледаш ли нищо мача? Не, няма да гледа. Защо трябва да го казвам? Той така хора, искам пак да кажа, той не е, но той е малък. Той е малък приятел. И това, че аз го бия, защото тренирам всеки месец по един път, не значи, че той е нук. Ето той просто скача, той просто не знае тактика нук, как да се бие. Аз не разбирам PvP. Той просто не знае тактика. Вижте всичко нищо! Сега трябва още едно да пуснеш. Да, това не има, ще играем 3 игри на всичко или нищо, а ако те бия сега и тази, печели на всичко или нищо. Да, аз печелих 4 игри и спечелих. Ма това почва, петия път е по 3 игри на всичко или нищо. Сега играем всичко или нищо. Първо всичко или нищо, тогава да печели. Сега този път игра за моята приятелка. Да. Когато бях гадже предишния път в този клас с нея, обаче много спомня да рисувам, защото съм готин и красив. Жени ли бе? Жени ли? Не, как можеш не да споменаваш прасенцето. Прасенцето е гатипа. Как е нарича прасенцето? Ти ако гледаш този клип, извинявай, но ти да носите прасенцето. Нищо лошо. Прасенцето. Прасенцето ще викали прасенцето на... Ти на neki фон. Ето много копъл. Колко изтиска! Още един рунд! Последната игра. Йони.
Давай. Аз да разбирам, да бъде с приятели, защо? Я такава, давай. Така му само шанс да ме биеш. Яле. 2 на 0 сме. 2 на 0 сме или 2 на 0? Давай, ще се бием докато си няма къде. Ето. Да, бати колкото в кавички, направо ми камен. Хора, това беше от епизода. Не, имам още един урок, имам още един урок, последно. Да, той се отчаяно се опитва да вземе той играта. Това е за всичко и нищо. Който ти ще го биеш и... Да. Хора скъскаме този път, но сега може би ще обърна. Той винаги трябва малко всичко или нищо се пак, но има сам. Това път ще съм за моя баща, най-добрия баща на света. Моята. За него съм. След което ако ме чуваш и ако ме гледаш лайк, моля те, и сабскайбъл, няма как. Първо тук чернахме. Сега ще загубя, защото го казвам. Няма да казвам нищо. Защото няма да казвам нищо. Просто така си дам по-малък. Някакъв нищо. Днеска да тия бомбони, да ми ги купи сам, днеска ще разплатя. Разплатя идва. За всичко ни нищо. Да, сега ще ме пиеш, си много по-добре. Йес! Бихте! Не си ме бил. Бихте. Аз печелих 3 пъти повече от вас. Да, но това е всичко, нали това е всичко нищо, така че ти го направи. Ти не знаеш какво е всичко нищо, така. Аз печелих 5 и спечелих 4, т.е. логично още една, обаче няма да я видите в този епизод. Надявам се да харесва, гледайте коментарите и харесвайте. Скъсах се. Ти ще пуснеш ли още една? Няма да закипа още една да пусна. Да, аз много успех. Ако... И Коста хора, аз ме прочетим това втори част на този клип, че изиграм още една игра, която ще го пусна 3 пъти по-късно, за да може да умрете от да се чудите дали ще бия аз и се надявам аз. Сега тук е това всичко и нищо. Не, сега, ако не бием, печели. Сега това е за презентацията. Стила но... Ес! Пак не бих ходил. Сега, как да говоря? Защо ти говоря такива приказки? Моля да се преследството. Това не само говори. Аз не имам златната ялка заради това. Иначе бих бил. Това не е да излага, за това не ти бил нищо. Ще видиш! Не скъсаха ме. Последния рунд. Да, който ти да видиш кърпа вързвам ти. Емил Михайлов ветеран. Играе 3 години Майнкрафт. До 12. Аз не играх. Хиксно. Също Майнкрафт. И Марти Биджина, 13 години ветеран от 2 години на Майнкрафт. Да, джиджи хора. Да, ме скъса вече. Айде, бай. Да, хора. Това не беше всичко и нищо. Искаш да кажем, че сме наравно, защото все пак аз бих всичко или нищо. Па кажем, че сме наравно. Да, айде, сме, айде да не стане нещо, да не си нук. Равни сме хора, надявам се да харесва. Вие се харесайте, оставете по един коментар и да, чао!